Самуела Кере действа чисто, отнема топката. Шанс за контранападение в жълто-черно. А Кере влиза навътре, търси подаване. Фаустас може да стреля. Фаустас прави го, много тежък изстрел. От Пламен Андреев Левски много лесно допусна да бъде атакуван с контратака. Степанавичус влиза навътре. Степанавичус с двама играчи се справи. Много агресивен и изключително чист пагат на Кърсиян Колев. Влиза навътре младен футболист. Кара в разград. Тук поставя го, сато спасява. По-трудната част от работата, така да го кажем. И все пак Берон не успя да изнесе. Изстрел от дистанция на Фауста. Топката преминава на сантиметри покрай вратата на Хуан Лунгарсо. Комбинацията е с Фаустас. Той от своя страна с подаване към Тучук Фонади. Сега техника от Фаустас, след което подаване към наказателното поле. Категорично в полза на Ботев. 73-27% са процентите за канарчетата. Втория го в удар, този път Балуяни си изпълнява. Фаустас с още една възможност. От много добра позиция, просто не от трета възможност. Пред офанзивния футболист от началото на срещата. За Фаустас Степанавичус искаше топката в ляво. Твърде вероятно тя да стигне до него. Точно това и става. Константинос Балояни се в близост. Какво ще реши национала на Литва? Шутира. Тук и подаването Стефан Велев. Бе разположен пред Йонас там. Сега също му изби топката. Карабелев. Центриране, много остро гол. Фауста Степанавичус носи обрата на Ботев Пловдив днес. Отлично центриране от Антуан Баруан с силния му пляв крак точно между вратата и защитата на зелените. А Степанавичус, разположен на най-правилното място, открива своята голова сметка. Гледаме отново подаването на Баруан. Много, много далеч остана от него Брайан Мендоса. Имаше достатъчно време да погледне какво се случи. Голов удар изпълнен от Константинос Балуяни. Страхотна възможност за Атанас Чернев. След това и за Йонас там. При първия случай имаше намеса, при втория изпълнението беше неточно. Тук нещо обаче, което не се случи в рамките на... Голов удар за домакините. Този път различен изпълнител. Ивелин Попов с подаване, което изглежда опасно. Топката среща гредата. Левия халфбек на гостите. Ето отново ситуацията, при която сякаш много леко бе оставен на далечния край на врата.